Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е четвъртък, 6 юли 2017 година. Днес предаването в четвъртък по традиция се състои от две части. В първата част ще си говорим за демография, етнически общности и конфликти, но ще си говорим също така и за Северозападна България. Един прекрасен край на България, за съжаление обаче икономически най-изостаналия район не само на България, а в целия Европейски съюз. А във втората част ще говорим по малко външно-политически, те колкото външно, толкова е вътрешно, политически теми, посещението на Доналд Тръмп в Полша и идеята за Триморието. Ще си говорим обаче и за възстановяването на войнишкия мемориал, мемориалът на славните първи и шести софийски полкове от известната Шопска дивизия, не случайно първа софийска дивизия, не случайно наричана Желязната дивизия. Паметникът, т.е. мемориалът, се намираше на мястото, където сега се извисява едно забележително творение, което се опита да изкарат мемориал, паметник за 1300 години България пред Националния дворец на културата, чието демонтиране започна преди броени дни. Във втората част от разговора, от нашия разговор, ще си говорим с архитект Миломир Богданов, но това от 21 часа нататък. А сега, в първата част на предаването, удоволствие да ви представя господин Росен Живков, народен представител от Националния фронт за спасение на България, парламентарна група Обединени патриоти. Здравейте, господин Живков. Здравейте, господин Иванов. Аз ви бях поканал да говорим предимно по тема за развитието на Северозапада, Северозападна България, проблемите, транспорта. Вие сте и член на транспортната комисия. Заместник-председател, да. На транспортната комисия. Още повече там с много години се говори за едни транспортни проекти, за това, че свързаността на този край с останалите краища на България, особено с София, ако се подобри, целият край ще живне. Да видим докъде стигнаха тези идеи. Знам, че имахте въпроси към министъра зададен и така. Но ще започнем, разбира се, с актуалните теми от деня. Няма начин да не сте в течение за това, което и телевизия СКАТ, и много други медии говорят в последните дни. И това са етническото напрежение, конфликтите. Днес имаше една много интересна кръгла маса, организирана в Софийския университет, точно така. Да. Знам, че не успяхте да присъствате на нея, тъй като бяхте ангажиран в Народното събрание, но там беше вице-премьера Валери Симеонов, заедно с учените от Софийския университет и от БАН, заместник-министър Султанка Петрова, други народни представители, мернаха и заместник... Славчо Атанасов като председател на комисията Децата и спорта. Да, и също така Явор Ноте видях заместник-председател на Народното събрание. Сега ще видим един репортаж, кратичък репортаж за кръглата маса. Аз по-скоро ще ви попитам каква е ситуацията при вас и какво според вас би могло да се направи, защото ако говорим за демография, те нещата са свързани. Видинският и регион, и въобще Северозападна България са икономически най-изостанали и една от причините е, че демографски са най-опустошени. Уви. България заедно с някои други области, такива, но по-малки по територия, като например Странджа. Не знам дали сте ходили там, но... Ходил съм. Аз единият от корените ми по линия на баща ми е точно от този район. От Малко Търново и едно село, което остава сега в турска територия, Източна Тракия. Тъй, че когато мога подскачам, също много красив край и ужасно обезлюдял и уви циганизиран вече. И то в лошия смисъл на думата. Но да видим първо репортажа. Колеги, репортаж от днес, кръгла маса за демографията в Софийския университет.
Тревожна е статистиката, отреждаща на страната ни едно от водещите места в Европа по намаляване броя на населението. Защо се претопяваме, кои са основните фактори за това и какви мерки трябва да предприеме България за предотвратяване на тежката демографска ситуация? Това бяха сред въпросите, обсъдени на откритата от вицепремиера по икономическата и демографската политика Валери Симеонов кръгла маса на тема демографските тенденции и процеси в България. Поемам отговорността от името на правителството на Република България да се вслушаме и да направим всичко, което по силите ни в най-кратки срокове да реализираме тези препоръки и тези решения, които ще бъдат взети по най-отговорен начин. На проведената в Софийския университет Свети Климент Охридски дискусия присъстваха както представители на академичната общност, така и на изпълнителната и законодателната власт. Ние трябва да използваме потенциала, който имаме, а той никак не е малък. Защото е изключително важно да спрем, да бъдем донор на млади и професионално подготвени хора, които да напускат България, а по този начин да обезкървяваме българската нация. Проблемът е много сериозен, защото безработицата се обявява, че в България намалява, така е. Но, забележете, младежката безработица и оттам пътят на нашите млади хора към терминал 2 е ясен. Младежката безработица обаче се увеличава. Трябва да направим така, щото да създадем условия двете общности, които са извън границите на България, и историческите, и новите мигрантски общности, да имат възможност да комуникират добре с българската държава, да ползват всичките условия, които българската държава предоставя на тях, и заедно с българите от България да работят за просперитета на българската нация. Сред мерките за преодоляване на демографската криза в страната ни в дългосрочен план е подобряване взаимодействието между образование и заетост, подобряване на образователното равнище на циганския етнос у нас, както и прилагането на нов тип демографски политики. Пристигам в родното си село, където е родена моята майка в Югоизточна България. Селото е мъртво. Къщата ми е, я няма. Аз плащам данък 4 лева на една от общините там. Но излизайки извън селото, няма нито един квадратен сантиметър непосят и необработен. Което означава, че теорията, че ако върна ресурса и произвеждам, това непременно ще възроди населеното място, абсолютно струшена. Ние трябва на всяка цена, ако искаме да преодолеем демографския си проблем, да задържим това младо население, което в момента имаме у нас, да остане у нас. Това може да стане по един единствен начин. Образование и реализация. Прогнозата на образователното равнище, според базовия сценарий, според който са заложени сегашните тенденции в образователното равнище, делът на ромите с висше образование ще формира едва 2% от ромите на възраст над 15 години и 13% с средно образование. За осъществяване на демографското възраждане е нужно осигуряването на човешки капитал, който би могъл да бъде привлечен от огромната българска диаспора в чужбина. Така, по-подробно по темата за тази кръгла маса и за идеите на учените, какво може да се направи, за да се преодолее този демографски колапс, в който е изпаднала България, по-подробно ще говорим в понеделник. Поканил съм като гост един от учените, който организатор на тая кръгла маса и съветник на заместник министър Султанка Петрова. Това е доцент Георги Бардаров. Но това в понеделник. А сега видяхте картинката. Хайде, ще ви попитам, даже в качеството ви на доскорошен общински съветник. Вие бяхте два или три мандата общински съветник? Трети мандат бяхте в Видин. Познавате местните проблеми много добре. Има ли според вас шанс да започне демографската тенденция, тази на обезлюдяване и на нарастване, на намаляване на българското население, застаряване също време, стремително увеличаване на ромския етнос, на циганския етнос, да започне да се преобръща. То, разбира се, не става за ден или за два, или дори за година или за две. Въпросът е за много години работа, но...
няма невъзможни неща. Проблема с ромския етнос е основно в това, че те не желаят да образоват своите деца. И във Видин ли е така? Навсякъде е така. Както и във Видинско, има училища във Видинска област, в отдалечените общини Бойница, Грамада, Кула, Брегово, които идват и си набавят, не в скоби, наистина си доставят с автобуси училищни ученици от ромската махала във Видин и в другите населени места по-големи, където има компактно ромско население. Обаче това е една порочна практика, защото тия деца само отчитат дейност на училището, на системата, привличат се едни средства, защото знаем, че всеки ученик има след себе си една парична маса. Е, да, това е наречените делегирани бюджети. Делегираните бюджети, които е записахте една... в програмата сега, т.е. програмата стратегията. Пълната програма още не е готова, очаква се скоро да бъде. Но записахте при преговорите с ГЕРБ, че това, и те бяха съгласни, това ще се промени. Делегираните бюджети и целта е да има... Много хубаво казахте за училищата. Ама страшно хубаво дарохте ми повод днес и на тази кръгла маса стана дума, че българската държава е направила груба грешка. Закрила е много училища, може би не десетки, но дори стотици, които е можело да оцелеят и там с цел икономии. По едни програми на Световната банка ни обясняха. Само, че закриването на училище в едно такова население. Става обезлюдяване на населеното място. Автоматично. За няколко години всичко може да се изнася. Така, защото родителите на деца, ученици, в училищна възраст, веднага се преориентират и търсят своето призвание, работа и битие в населени места, където биха могли децата им да получат качествено образование. Защото една от причините за затварянето на училищата, аз съм присъствал през тези 2,5 мандата в Видински общински съвет на една позорна практика, която няма как да излезат общините, с обезлюдяването на населените места, затварянето по-точно на училищата в малките населени места, защото се получава чрез тези делегирани бюджети на училищата, управлявани от директорите на училищата, които изкарват едни курсове за управление на финансови потоци. Обаче това е една порочна практика, защото ставал съм свидетел на училища в малките населени места, основни училища, в които има примерно 23 човека ученици, примерно казвам, от които 3 са първи клас, 2 са останали във втори клас и така нататък. И до 8 клас, до 7 клас това фактически допълват се бройките и представете си какво образование, какво ниво на знания ще получат тия деца и ако ги сравним с децата в дори най-слабите, казвам, в кавички училища, защото то няма елитни, а има, където има добри преподаватели, където има добър екип, а има такиви много, повечето видински училища са такиви. Как може да сравни едно дете, когато заедно учат, в часовете се разпределят по минути да се преподаде материала, който е за съответния клас, немски ли да учат, английски ли да учат, език някакъв, просто е пълна каша. И по тази причина ние постъпихме, доколкото е възможно да се нарече разумно, но де-факто финансово е чисто така, защото нито стигат средствата при малкия брой деца в училищата, основните, за персонала, нито за издръжка, нито за отопление, за нищо. И бяхме принудени да затворим всички училища, които са в община Видин и останаха само в Дунавци и в град Дунавци и в Видин. Така че това е порочна практика, но това е следствие на лошата политика в Министерството на образованието и науката с тия делегирани бюджети. Защото би трябвало Че се предвижда да се преразгледа тази система. Абсолютно, да се преразгледа и да се преработи, защото тя не е работеща, показа го. Защото първо води до обезлюдяване, а ние знаеме, че българина, от каквото свет светува последната трета българска държава,
и от турското робство знаеме, кирилите училища давали са мило и драго да изучат своите деца. Ами, да им дадат подобаващо образование, не само, в България. Не само пътешественици, аз и Достоевски мога да цитирам. Тук великият руски автор, който пише как руските войски и офицери, включително руските, когато идват в България, се изненадват колко много училища, читалища има в българските градчета и села в порога на България. Много повече, отколкото самата Русия. Нали, която разбира се, а ние по чужди препоръки бяхме принудени, или пък бих казал, съгласили сме се да спазваме тези препоръки в ущърб на нашето население, на нашите деца, на нашето качествено образование, което беше еталон в Европа. Там има и още един проблем с тези делегирани бюджети. Той, разбира се, не се отнася само до етноси различни от българската. Важи и за българските ученици, но в по-малка степен. Казвате, водят ги с автобуси, нали? Или пък ги записват, да, ги връщат. Записват ги в училище. Те ги запишат, ама те просто не ходят на училище. Учителите абсолютно присъстват, водят се едно измислено присъствие, само и само да се усвоят. Запишат ги в началото и после ги не им пишат отсъствие, защото абсолютно това означава, че ако толкова отсъствие трябва да го изключиш, пък като го изключиш, намаляват бройките, и като намаляват бройките, съкращават класове, може и цялото училище. Дай? Съкратяват се бройките преподаватели и всичко е един порочен кръг. И за какво ги мъчим тези деца, пръскаме пари, след като те би трябвало, нали така беше идеята, още от детска градина да влизат, па да научават български език и в предучилищна, па вече в училище, т.е. да могат да придобият малко по малко, нали, някаква квалификация, за да излязат с някакво образование, да могат да се намерят работа. Не знам как е във Видин. Предполагам, че безработицата е висока сред всички, но особено в там циганските махали. Значи циганските махали е преселено, се каже, че са пренаселени или пък има страшно много хора, защото на местните хора е известно, както и на мен, че повечето от моите хора не са в България. Те също напускат, пътуват, да. Също пътуват по Западна Европа. А как е? Работят ли в Западна Европа? Значи някои от там наистина и работят повечето, но другите се възползват от социалната система. От социалната система, и което е един парадокс. Аз не знам в Европейския съюз или си някакъв Евразийски съюз, защото има такава изградена практика. Тук идват, регистрират се, взимат тук помощи, а ходят там, също се регистрират. Това би трябвало по някакъв начин да се урегулира, защото е в щърп и на двете икономики, независимо коя от държавите, България плюс европейски. А те взимат от България, помощи взимат и от там. Ха. Сега имаме комисарка по какво беше? По Мария Габриел стана по дигиталната икономика. Дигиталната икономика. Това означава и свързаност. Би трябвало да има информация в социалните системи. Значи, когато се свърми, ако Иванчо или Асанчо е взял помощи в Германия, да не му се полага с България. Или пък има и друга практика, която е втори вариант, по-малкия като обем. Работят в Чехия, в Словакия, в Германия, в други държави. Намират си подходяща работа, които са образовани или пък не образованите, защото там нивото на заплащане е по-друго. А тук идват и се регистрират и взимат социални помощи. Което е също порочна практика. Защото тези средства биха могли да помагат на хората. И аз това за мен е отвратително да използваме. Онзи ден го споделих с колеги в парламента и в групата и покрай нас в зала. В колегите с ГЕРБ и от Обединени патриоти, защото ние сме една от причината, казвам ние, българския парламент, защото там се куват законите, там се ремонтират и правят адекватни. Така че тази разделителна линия е да делиме хората на етноси, защото не може да има програма за само за ромски етнос. Би трябвало да се нарича за социално уязвими групи, защото първо ще намалее напрежението на етническа основа. Ще стане така, че ние сме създали един парадокс, който се казва да има в България работещи бедни, които работят на минимална заплата и като си платят осигуровките, те отиват под прага на бедност. Добре. Предлагам ви да чуем сега един кратък откъс от това, което господин Симеонов каза вчера. Той беше мой гост, но няма да пускам откъс от
предаването, от моето предаване на предаването на Скат снощи, а от днес от участието му в Българската национална телевизия и ще продължим разговора. Тъкмо да ви питам точно в качеството ви на общински съветник. Имахте там някаква програма започна за даване възможност да се купуват там земята, къщи за узаконяване. Един проблем, който е много сериозен и който всъщност е причина за създаване на тези гета. Но нека да чуем господин Симеонов и после ще... Колеги, дайте второ видео, ако обичате. Вицепремиерът по икономическата и демографската политика Валери Симеонов заяви, че е необходимо циганите да получават пари срещу труд вместо безвъзмездни помощи. Оказва се на заседание на Министерския съвет, последното заседание, че почти никой не може да каже колко помощи, колко като брой помощи могат да получават тези наши мургари събратя. Аз лично съм избрал до момента 24 по различни програми или по различни членове от различни закони в различни министерства. Майчинство за първи клас, за първо дете, за второ, за самотна майка, за отопление, енергийни помощи, всякакви други. Аз стигнах до 24. Всичко това създава едни нетрудови доходи, които по никакъв начин не насърчават така желаното и говорено приобщаване. Капсулирането на циганския етнос в гета е сериозен проблем, който обаче държавата има правомощията и възможностите да разреши, според думите на Валери Симеонов. Държавата в общини не прави необходимото, за да гарантира социални помощи срещу заетост. Това, което сме написали в програмата на коалицията Обединени патриоти ГЕРБ 17-21 година. Навсякъде има пространство за почистване, навсякъде има инфраструктурни управени на улици, на тротуари, някои малки обекти, които правят, примерно, даже по-големи общинските фирми. Всичко това осигурява една заетост. В предаването Денят започва на БНТ, Симеонов заяви, че са необходими категорични и твърди мерки, една от които трябва да е полицейското присъствие в гетата. Вицепремиерът по икономическата и демографската политика Валери Симеонов изрази надежда, че изход от сложната ситуация има и се аргументира с конкретен пример, свързан с обединение на политическите сили по време на дискусия в Народното събрание. Нещо, което до момента 28 години аз не съм го виждал. Вчера в парламента имаше изключително съдържателна дискусия, която продължи повече от 3 часа. В тая дискусия, странно, почти нямаше политически изказвания. 3 или 4 кратки политически заяждания имаше. Всичко останало бяха изказвания по същество, изказвания на хора, които са съпричастни, изказвания на хора, които са силно притеснени от ситуацията. С други думи, вчера бяхме свидетели на едно обединение на политическите партии, поне в парламента, с изключение на ДПС. Валери Симеонов подчерта още, че трябва да се премахне вредното въздействие на така наречените правозащитни ромски организации, които внушават на циганите, че имат само права, а нямат задължения. Така, видяхте и вие репортажа. Не знам дали сте имали възможност да гледате самото предаване, но тук е есенцията от това, което каза господин Симеонов, е извадена в репортажа. Аз предполагам, че тези проблеми, за които той говори, са абсолютно валени за Северо-Западна България и за Видин, и за другите райони. Но вие, спомняте се, говорили сме в това студио, още в качеството на общински съветник, на кандидат за кмет на изборите, че беше започнало да се изпълнява някаква програма в Видин. Докъде я докарахте? Точно за така преодоляване на проблема с тези незаконни постройки, строежи в тези махали, които се превръщат наистина в резултат на това в гета. Значи, това е една продължаваща тенденция, която нараства и има вече, може би, над 50-60 семейства от ромската махала в Видин, които са си закупили, а има и още толкова, поне подали документи към Общински съвет и служба Общинска собственост за закупуване на терените, на които са построени техните къщи. А вие направихте ли им регулация? Има правителство общината, не поне общинските. Има улична регулация. Да. Обособени са като парцели и вече, когато е направена тези първи стъпки за регулиране на уличната мрежа, сега има възможност да се направи, направено е от картография, така, и геодезия, кадастъра, е направил заснемане на парцеларните планове и с издаване на документи, които имат строителни разрешения,
вече обособените парцели биха могли да бъдат подавани всички със съдействието на общинската администрация, разбира се, и на други власти, както и на кадастъра. Дадено е възможност на всички видински граждани от квартал Нов път да си закупят терените, върху които са построени техните досега незаконни или частично узаконени с строителни разрешения, с частични, защото знаеме за наредбата за незаконните жилища. Там се даваше един толеранс от година, след това беше увеличено още една година. Да, тези срокове изтекоха. Изтекли са сроковете, но има си доста хора, които си подали документи, имат които частично комплектовани документи и със съдействието на общинската администрация това вече е факт, закупуват си терените, защото и това на тех им дава спокойствие, защото стават пълноценни граждани на Република България. Защото по този начин те не само се интегрират, те влизат в един регулативен режим, един режим на готовност за плащане на данък смет, на данък сгради, на когато им поставят законно ВИК водомерите, да, електромери и те фактически... Виждали сме ги тези картини в гетата, как с два кабела отгоре от стълба и точно пред така къщата. Но това вече едно легло, пружина от легло. Друго е да хванеш тока от жицата да се метнат, даже карат и техните малолетни деца да стават... Ето има и жертви, да, има и сирени. Има доста жертви, да стават енергетици и електричари, да закачват жиците, но по този начин, когато вече всичко ти е узаконено, ти имаш един нормален начин на съществуване и това е една социална адаптация и приобщаване. Така че ние сме направили необходимото в Общински съвет Видин и в Община Видин това да се получава и смятам, че е добър пример за урегулиране на тези процеси. Имаше на времето някакви скандали, напрежение. Аз и сега четох за някакъв много тежък случай, но в друга съседна област. Но имаше някакви скандали там около клана, Зрънкови, те невидими лом се мотаяха, но това беше преди години, мисля, че приключи. Това е пак... Скоро май не сме чували такива драстични случаи в Видинско проблема специално. С терминологията и отстъплението на държавата, за да се получи едно гето, това е едно отстъпление на държавата от законност. От спазване на реда, на конституцията, на всички писани закони, които ако се въведат в действие, независимо дали са само законодателни или пък данъчни, защото на мен ми е много до болка познато и като частник до преди 10, но преди 7 години, 2009 или 2010 закрих фирмата, с която действах близо 15 години в сферата на изкупуване на вторични суровини и техната преработка. Така че ми е до болка познато, че се прави проверка от данъчните органи и от инспекция по труда на фирми, които са изрядни, защото те има какво да покажат. Докато за ромските квартали там даже има устна, неофициална забрана или пък предупреждение да не влизат, да не правят скандали, да не проверяват обектите, което е просто не двоен стандарт, ами просто страхотно нарушение на всички данъчни закони и на правила. От това идва от тук чувството идва, за безнаказаност, от друга страна пък обидата на другите. Точно така. И на България, но те, ако разговаряме с, не с политици от ДПС, но разговаряме с български граждани, които се самоопределят, нали, като български турци, те ще ви кажат също, чакай аз откъде на къде ще работя от сутринта до вечерта на тютюна и ще си плащаме данъци и всичко, а пък той е в махалата помощ, само ще краде ток. Точно така. Създават се от тук, тръгва всичко от занижение контрол на държавата да се изпълнява законово определените функции. Защото ако отидат и направят на този, примерно, данъчен обект, търговски или търговска фирма, подобаващото да ги преведат в ред, да има касови апарати, да има всичко, оттам ще изчезне тази практика, където е зародено за Зрънкови, за други такиви кланови фамилии, защото те чакат социалните помощи, които да дойдат на това. През това дават време нелегално заеми, те ходят пазаруват, а уния си определят, където са неконтролируеми от данъчните власти и от други органи търговски обекти в махалите, слагат цените каквато си искат печалба, защото те им разсрочено плащане им правят, всички после идват, прехвърлят парите от картите и се получава един огромен порочен кръг на злоупотреби. И тук дори няма да говорим за
разпространението на наркотици, да, за търговията с плът, нали, проституция. Така че, ето тук от това на студио, момиченца и момченца. Аз съм го казал и ще го кажа вероятно другата седмица по Винска телевизия, като регионална телевизия. Същия проблем се стои, защото с негласното или пък с затварянето на очите на горски, на полиция, в ромската махала на Видин има няколко места, на които се реже дървесина и след това с затворени бусове се доставя в града. Напълно, на 100% незаконно. Това трябва да се овладее, това, защото... Това, което ми казахте, нали знаете какво означава? Това означава, че от една страна някой се затваря очите. От горски служители. Тя се реже в горските масиви. Най-вероятно и се прекарва по черни пътища, които влизат в ромската махала. Това е едното. От втора страна, очевидно и полицията не си довърши. Значи така. Има си органи, има полиция, има прокуратура да си направят проверките. Има и трета страна обаче. Къде го продават този дървен материал? Това е дървен материал. Го продават на хора или от махалата, или от кварталите на града, защото хората от една страна са неинформирани. Просто дебелове намеквам, че има и българи в цялата тази схема. Гаранция не може да се проведе без знанието на българи. Това не е чисто хора, ромско вършение. Хора от властите и хора и търговци, които използват. Абсолютно. Вие го знаете това нещо. Ама... То така, за това господин Валери да Симеонов говори, че трябва да има и полицейско присъствие. Ние имаме във Видин, има и на много места, но трябва да бъде засилено полицейско присъствие и тези неща да се ловат в зарожи, защото те като обиколват махалата ще видят и знаят. По този път влизат две каруци, три, като ги спрат съвместно с органите, другите на горското и на това, биха могли да направят акто и да се спре този проблем, но явно нещо куца в цялата система. Този толеранс после идва на нашата глава. Ние с вас знаем какво куца. Мисля, че и зрителите знаят какво куца. Аз веднага ще задам един въпрос. Абе, откъде в Северозападна България, където нямаше на времето, дето се вика за, е така да го посочиш, един мисулманин останал, е те са изсели още, доколкото ги е имало в руско-турската война и веднага след това. Откъде се появиха изведнъж толкова гласове за ДПС? Включително и във Видин. Бяха там колко? Бяха няколко стотин гласа ли? Там или хиляда гласа? Значи 2660 гласа има ДПС, така. Доста има около 740 мисли бяха по откъде памет. Откъде се появиха те? Еми появиха се с финикийски знаци. Вие по секции, понеже сте правили избори неведнъж там, по секции ги знаете откъде са. Естествено, че ги знаем и по малките населени места, и в компактните, нали, дето има компактно ромско население. Ето кой го създава това. Това не че други партии не пазаруваха. В интерес на истината и БСП е пазарува много. Даже прокуратурата и други партии, и полицията се намеси и един от водачите на ДОСТ, мисля Розалин, не знам, не си му спомням фамилията, но беше уличен в купуване на гласове за злоупотреби по време на изборите. Са не знам, нататък ще си каже... Ами той в Монтана имаше арестуван един бивш депутат Аврамов. Бивш депутат от ГЕРБ, да. Беше изключен от ГЕРБ. Той сега пазаруваше... По памет говоря, дано да не сбъркам, но или за ДПС, или за ДОЗ, едно от двете пазаруваше. За ДПС, защото... Поне такова беше обвинението, което изтече. Да, аз защото не е минал аз мога да кажа това, защото не съм... Аз знам, че имаше проблеми в ломските села Станево, Долно Линево, което има компактно ромско население, Златията, които са в близост между... И ето за това се затварят очите. Така че той влезе депутат от ДПС. Да. Той беше водач на листа на ДПС от Монтана и влезе като депутат от ДПС и след това беше поискана неговата оставка, т.е. неговия имунитет като народен представител, защото е възобновено едно дело срещу него, което... Така. Но това са подробности. Да, но ето това е начинът, който ДПС и ДОСТ си пазаруват гласове във Видинско, където дали има 30 човека с определили се като турци. Съмнявам се дали са и толкова. Така че предлагат на хората възнаграждения, убеждават ги и само по този единствено начин. Не знам. Също е в Монтана и във Враца. Значи, зависи и от вас, народните представители. Сега сте вече част от управляващата коалиция. Страшно много зависи и от правителството, но страшно много зависи също така и от
съдебната власт, ако щете, това е прокуратура, съд. Страшно много зависи от цялото българско общество. Ние просто трябва да станем непримирими към това. И тогава ме се струва, че ще видим как тази тенденция да се капсулира, да се затварят тези общности, да образуват гета, в които почват законите на джунглата и мафиотски закони, а не българските закони. Абсолютно, това води до своеволие. И ще видим, че това ще може да се почне да се променя. То няма да стане изведнъж. Ние във Видин сме на по-мекия, толерантния модел. Дали сме им възможност да изкупуват и се... Нека си ги купят. Нека, ако се грижат и си плащат данъци. Разбира се, няма нищо лошо. Те са български граждани, като мен и като вас. Естествено, аз за това да си изучават не искам да използвам за етнически групи или за уязвими групи, защото си има термин. Социално уязвими групи, които има огромна част от българското население е социално уязвимо. Прав сте, да. Те също са наши поданици и с така наречената, използваната широко и мащабно терминология малцинства, какво означава? Че ние са по-добре, където са мнозинство ли? Ако беше така, ние сме... Не, особено пенсионери, но не само пенсионерите. Ние сме много добра социална държава, само че уви не е така. Дали? Добре. Все пак да поговорим по темата, по която първоначално се оговорихме да ви поканя. И ние до сега говорихме за Северозападна България, но за Северозападна България, транспорта, транспортните връзки, какво стана вие тук и с други народни представители, кандидати за народни представители сте участвали тук в това студио. Настоявахте, че това ще е една от битките ви да убедите управлението, че трябва да се насочат повече усилия в тая връзка. Приказки чухме. Разбрахме, че има пак програми, работи. Какво обаче стана? Стана така, че логичното продължение на нещата се получи. Ето аз вече съм заместник-председател на комисията по транспорт, постоянната комисия по транспорт, съобщения и комуникации в парламента. В другата комисия, която участвам, съм член на комисията по земеделие, защото там има също много болезнени проблеми с земеделските стопани и с фермерите. Така че това е продължаващо действие. Другото, което произходи още в писането на споразумението за програма, изграждане на програма на правителството като коалиция, с ГЕРБ е заложено по мое настояване и отстоявана от господин Симеонов и преговарящия екип от Обединени патриоти, заложено в програмата на правителството изграждането на скоростен път Видин-Ботевград. Заложено е също един дългогодишен мой труд като член на борда на директорите на Свободна зона Видин, която бяха подготвени едни планове за реализация, за укрупняване на терена, за прехвърляне на едни терени от 670 декара от Министерство на земеделието към Министерството на промишлеността, където попада под управление Свободна зона Видин, за изграждането на интермодален терминал в Варна и в Видин. Това е заложено в програмата на правителството. Както виждате, това, дето беше предизборно говорене, вече като управленска практика. Тръгва да се изпълнява и това е. Аз от моя страна продължавам упорито да работя по този въпрос, защото това е моя кауза. Аз не съм дошъл тук за уния прословите кифтета, както се шегуват гражданите с нас. Да. Така че това е темата, за като един кратък обзор или отчет за дейността да направя. Заедно с един господин, аз съм го споменал и друг път, Тони Йорданов от фирма Калето, която миналата година, юни месец, се подава до Европейската комисия и по-точно до комисията Юнкер и Европейска банка за възстановяване и развитие, проект за план за изграждане на пътя. Намерение за изграждане на скоростния път. Като това е чист банков кредит, при който фирмата ще бъде обезпечена, ще обезпечи кредита с 10% от целия обем на средства, които ще получи като банков кредит. Получава банковата гаранция, примерно при одобрение на намеренията. Подава юни месец миналата година до заявка за концесиониране на пътя в целия му размер от 180 км до включването в магистралата над Ботевград.
от Видин до Ботевград. След това правителство работи и Министерство на транспорта, и на регионалното министерство за така тол таксите. За включването като една мярка, за да може като една европейска практика, след като се направи една магистрала, транспортните средства от 3 тона и половина нагоре, които са товароподемност над 3 тона и половина, до 25 тона, те си заплащат в зависимост от категорията и от тонажа, тол такса за преминаването през определения участък, и това е начинът, по който би могло да се изплати инвестицията. Така че тия стъпки са направени още миналата година, разглеждано е с второто правителство на ГЕРБ, с тогавашния министър Лиляна Павлова, с Лазар Лазаров на АПИ, бившия управител. Така че продължават да се провеждат разговорите. Сега ние сме провели в трите областни града с строителните камари, срещи с господин Йорданов и аз като представител от регион Видин в Народното събрание. Три срещи сме провели отделно с представители на строителните камери на Видин, на Монтана и на Враца. Сега, след 10-ти, предстои една обща среща, която ще бъдат поканени управителните съвети на строителните камери на трите области, плюс всичките 15 депутати, независимо от партийната принадлежност, всички избрани депутати от трите области. Краси Богданов от Враца на ВМРО, вашия колега, и от другите партии ГЕРБ, обаче. И от всички политически партии от региона, които са 15 на брой за трите области, плюс кметовете на трите областни града, Видин, Монтана и Враца. Така че ще бъдат поканени и медии, ще бъдат и местни, регионални медии поканени, за да се види, това е един тест за съпричастност на всички политически партии, които преди изборите, или преди всички избори, не тези последните, така упорито се кълнат и си късат ризите, колко много са загрижени за региона. Това ще бъде един тест за съпричастност, да видим наистина ли имат желание да помагат и да направим едно широко лоби, и със съдействието на правителството да осъществим тази отколешна мечта на хората от северо-западния регион, да имаме един добър транспортен коридор със скоростен път, който да ни свързва с столицата и евентуално с чужбина. Иначе се обезсмисля тази огромна инвестиция за Дунав мост 2. Да, точно това я ще да кажа. Толкова много натискахме за нея, па румънците бавеха, па ние натискахме Европата да отпусне пари, а то няма хубав път. И чувате, работи се целенасочено, упорито, и смятам определено, че има резон, защото в противен случай, казвам го най-отговорно, много неправителствени организации от неправителствения сектор имат желанието при неадекватна позиция на правителството и на взимане на мерки и от нас като законодателна власт, и като народни представители, и като представители на общините, да затворят пътя Е-79 на няколко места, за да предизвикват наистина вниманието и на правителството, и на обществеността, защото нетърпимо е. Всеки ден стават катастрофи с огромни материални и човешки жертви. Това е недопустимо. И то се пътува кошмарно бавно. Като гледаш километрите, не е чак толкова много, а пък... Моста беше проектиран от 600 до 800, примерно, товарни автомобили минават. В днешно време всеки божи ден минават от 2000 до 2200. Значи, от... Добре, значи се използва моста. Само че трябва да се оправи пътя. Имаш ли обаче още ли? Вие хубаво говорите за интермодален терминал. Интермодалният терминал, това означава комбинация на различни видове транспорта. Дунав, ясно, речен транспорт, така. Пътищата, да, трябва да се направи нормален път. Ми... Високоскоростен, казахте. Не? Това предполагам, че ще бъде с по... как се прави, с по две ленти от всяка. Две ленти, да. От едната и в другата и посока. И в другата посока, да. Няма да е точно като магистрал, но все пак. Това е работата ми на терен, както се казва, сред избирателите с района, който работа. Аз доскоро бях регионален координатор на Националния фронт за спасение на България за трите области, Видин, Монтана и Враца. Но впредит от голямата ангажираност в парламента, ръководството на политическа партия Национален фронт за спасение на България ми спести
част от задълженията. Част от задълженията и сега отговарям само за Видинска област, като наистина съм съпричастен и колегата, който поема другите два областни града, с всички мои познанства, контакти ще им помагам, защото целта е еднаква да имаме присъствие в региона. Това добре. Това се е партийно разпределение вътрешно. Да. Аз даже не го знаех, но вие си за знаете. За другото, за парламентарната дейност, ако ме питате, миналия месец имах питане, официален писмен въпрос към министъра на транспорта господин Московски. А сега кажете, че е за ЖП линията. За ЖП линията не е. Първо беше за скоростния път, за скоростния път. Ми беше отговорено в частта, който отговаря и бех пренасочено деликатно вниманието ми и въпросите към регионалното министерство. Следващата седмица ще питам и регионалния министър по същия и малко по-задълбочен въпрос. Най-вероятно ще искам да, ако има възможност, да присъства в парламента, за да развиеме темата, а не да си преме води кореспонденция, да си имаме кореспонденция писмена, която е също важна, но е хубаво да се развие и темата в Народното събрание в петъчния парламентарен контрол. Така че, вчера на комисията по транспорт и съобщения, понеже беше пак целият екип, защото бях вносител на законопроект за промяна за закона движение по пътищата, от наша страна, от Обединени патриоти и от ГЕРБ, внесен. Така че поставих въпроса за скоростната линия. Това е една разработка по програма транспорт. Беха заделени... Тук вече за ЖП линията. За ЖП линията миналия програмен период до 2013 година беха предвидени 1 млрд. 300 млн. Да бяха, ама... Ама ги пренасочиха в друго трасе. Да, така е, да. Друг железопътен в София. Да. 270 милиона. Не, много хубаво метро стана в София, но аз си мисля, че 8 метро в София има нужда от инфраструктура в другите страни, другите защото части. Ние от Северозапада няма как да стигнем до Северозапада. Аз ще да ви попитам, имате ли представа в момента колко се пътува от София до Видин с влак? Аз честно казвам, вече няма представа, много давно не съм пътувал. Имам. Ма по едно време беше... 4,5-5 часа. Аба над 5 часа беше по едно време. Толко някъде. Средна скорост 45 км. Това е една... Крайцерска скорост, нали, в кавички. Извинете, но ние се смеем, а не е смешно. При положение, че линията е била проектирана до 60-70, сега се водиме с 45 средна. Добре, имаме зрители вече на телефона, да включим първия зрител. Добър вечер. Добър вечер, здравейте. Ало, добър вечер. Кажете само откъде се обаждате и кой сте и задавайте въпрос. Слушаме ви, вие говорите в предаването сте. Нещо се смутихте ли? Добре. Затварям тази линия на другата линия. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер и на вашия гост. Иванов от София се обажда. Да, кажете, господин Иванов. Искам да попитам вашия гост за БДЖ. Защо българските правителства през толкова много време плащат 12 милиона наказателна лихва на БДЖ, а се дават 2 милиарда за саниране. Защо не се платят тази сметка на БДЖ? И не знам колко години се е плащала тази наказателна лихва от 12 милиона. Това са... Това е за оня заем, дето го бяха взели по времето на правителството на НДСВ и ДПС, нали? Него имате предвид. За мутрисите Сименс. Ами точно така, но сега поне се дават пари за саниране. Защо не се погаси дълга на БДЖ? Добре, благодаря ви за въпроса. Сега аз, доколкото знам, вече има издадено разрешение от Европейската комисия за държавна помощ за БДЖ, защото иначе тяха да не губят за непозволена държавна помощ. Но вие обяснете, вие сте в комисията. Аз това просто го следя като журналист. Ми това е разрешено, но подробности бих могъл да питам министъра за конкретни суми, каква ще бъде размера на държавната помощ, защото то беше искано позволението наистина, защото иначе ще има санкция. Така че това може един въпрос с конкретни суми аз не мога, но доколкото знам, планирано е да се погасят точно тези най-изостанали дългове, за да не плащаме наказателни лихви. И след това имаше идеи за инвестиции в БДЖ, в инфраструктурата.
като част от тях трябваше да дойдат от концесионирането на летище София. И да, да, но това прехвърляне от здравата глава на болната или от болната на здравата... Малко е спорно това нещо. От друга страна, хубавото е, че в закона за концесиите, по ваше настояване на Обединените патриоти, отпаднаха тези възможности за безкрайните концесии, за някакви предоговаряния на концесиите, снижаване на цените и така нататък. Има и в начините на заплащане начините на концесиите. На заплащане... Така че той мина закона за концесиите на първо четене и го очаквам до края на месеца и до ваканцията на парламента да мине и на второ четене и да станат ясни. Добре, нещата. Нека да включим следващия зрител. Добър вечер. Кажете откъде се обаждате. Добър вечер. Аз от Слати се обаждам, но вие не знам дали ви забранено вече да ме пускате изобщо по телевизията. Захари Стоянов от София се обажда. Кажете, господин Стоянов. Еми, защото, нали, заговорих, пък вие ме прекъснате. Не знам, нещо има, нещо става, но както и да е. Според мен е правилно, защото щом като се страхуват от моите приказки, значи има нещо, което ги глобга и не знам, ме пускат да говорят. Всички просто ви е страх от моите комунистически глупости, които говоря. Но както и да е, исках да кажа следното. Шофьор съм в международен превоз бил. Бил съм, не знам си къде шофьор. Много километри съм минал за себе си. Всъщност казах ви, че съм минал до Марс и съм се върнал по километраж, ако броеме всички километри, които съм минал, съм се вече и космонавт минал до Марс и съм върнал. Така че съм видял много пътища и много мостове и така. Той е далечко до Марс, между другото. Аз не знам, мисля, че беше, да не излъжа сега в момента по памет говоря, до Слънцето беше 150 милиона километра, пък до Марс от Земята 100. Не вярвам да сте минали 200 милиона километра, но нищо де, приемаме го като метафора. Всеки случай няколко пъти... По 4-500 километра, както и де. Добре, давайте сега по темата, много ви моля, по темата. По темата е, как може да се направя така, че да стане безопасно движението по улиците, както в момента, нали, на всеки месец-два се блъскат по 60 човека по улиците, както онзи ден беше. Масово отблъскване 50 човека, по-преди още 50 или 60 века и т.н. Това вече периодично ежедневно. Как става в Запад? На Запад автомобилите, които се движат, минават през подлези, а пешеходците минават отгоре. Така че щът не щът автомобилите минават по законният начин, а пешеходците щът не щът минават от там, с където трябва да минат. Така няма съпредостояние между автомобилите и пешеходците. И щът не щът и двамата спазват законите. Обаче, това е много скъпо съоръжение. А по-лесното е, примерно, се направи една пешеходна пътека или едни стълби над шосето, които никой не ги минава тия стълби, защото трябва да катерене по стълбите и така, така всичко минава напреко. Пасарелка, така наречената, да. Освен това, много неща мога да ви кажа във връзка с транспорта. И искам да кажа, че ако аз бех един министър, както вашият шеф, нали, примерно, всичките там в качество моментално и не само ще го вино, е, че карам за хора. Защото как може да дават шофьорски книжки на такива хора, които са масови убийци. Това се казва за мен убийци. За един месец да вземеш книжка, когато аз изкарвах през 80-та година книжка, шофьорският курс беше 6 месеца за професионални шофьори. А сега е един месец. И за един месец взима книжката и направо става тираджия. Как е възможно това? Кръстът се, не е възможно. Тогава не беше възможно това нещо. Сега взимаш книжката и директно ставаш шофьор на камион, който е над 40 тона. Това се прави за заедно. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за вашето мнение. Аз само да ви кажа, че КАТ не издават книжките, нещо бъркате. Но имаше даже скоро скандал. Уволнение, арестуване от Държавната автомобилна инспекция. А иначе, това е огромна тема подхванахте. Специално за движението в градовете, да, на много места е по-модерната тенденция. Автомобилите са задолу, пешеходците са отгоре. Има такива места и в София, но са малко. Иначе сме на подлези. В моя роден град пък нещо обичат да правят пасарелки. На едно от най-натоварените кръстовища изградиха едни красиви такива. Над кой ги ползва, как ги ползва, нещо не съм много убеден. По едни проекти пак се изпапаха едни пари. Така че имате основание. Съгласен съм. А вас какво да ви... Нямаше въпрос към вас, господин Живков. Разбира се, той си разви тезата, господина. Няма лошо. Няма лошо. Хайде да включим следващия зрител. Надявам се този път с въпрос към госта ми. Добър вечер. Кажете кой сте, откъде се обаждате и питайте моя гост. А моя гост е Росен Живков, народен представител от парламентарната група Обединени патриоти. Да, говорете, вие сте. Ало, добър вечер. Да, слушаме ви. Обаждам се от Видин. Слушаме ви. Искам да ви кажа, че във Видин нищо няма да върви, докато не направите гранични пари да дадете на хората, които живеят тук в края, на този беден край.
Не знам, не искам, нито съм комунист, нито съм социалист, нито никакъв. Без граници, за да направим поп, доктор, даскали и такова в селата, няма да стане. Добре, благодаря ви. Сега... Не, искам да кажа този другар, който е там, защо не направи ти работа? Ето сега ще попитаме този другар, който е там, защо не е направил тези работи. Да, а вие слушайте, затворете. Открадна, едни пари открадна, втори пари, накрая всичко открадна. Кой той? И сега нема по селата, стакъв си чупрене, не знам къде си, нема скъпо. За кого говорите обаче сега в момента? А вие обещавате самолети, нема болници. Добре, благодаря. Няма да ме чуете, но Микс, явно не беше за вас това, че някой другар е откраднал. Не знам за кмета ли, за министър-председател, за президента ли, някой имаше предвид. Да. Някой е откраднал. Някой е откраднал едни пари, но иначе въпросът е сериозен. Айде, това е старо, нали, пари гранични, но се говореше за нещо друго. За програма за стимулиране. Това е старо, но е работеща практика. Така. Това е една по-специално отношение на правителството към районите с стимулиране на тези региони, които са изпаднали в тази ситуация, които се намират в повърнище. Които са няколко, не е само Видин. Не е само Видин, да. Не е само Видин, не е само Перник, не е само Странджа-Сакар, Силистра, Добрич. Има много такива региони на страната, за съжаление. Защото трябва наистина целенасочена държавна политика в тези региони. Нали вие и вие и други ваши колеги от други партии говорихте за необходимостта от това да се прави регионална икономическа и регионална демографска политика, а не така обща национална, защото в София също има проблеми, но проблемите в София са едни. В Пловдив са малко по-други, в Бургас са по-трети. В Видинско са съвсем четвърти в Странджа. Така е. Всеки регион си има своята специфика. Това е и зависи от възможностите за развитие на бизнес, и с демографския проблем, и с намирането на работна ръка, на квалифицирана работна ръка. Така че насякъде е специфично, но общото е, че наистина трябва да има целенасочена политика. А това, дето казвате, че имаше такива намерения, изразени от второто правителство на ГЕРБ, като една програма за развитие на Северозапада с първоначално 170 и няколко въпросни точки. След това беше намалена на, не знам, около 100 и накрая остана предизборно. Това нищо не е реализирано. Не е добре, но... Значи хващайте се, натискайте. И вие пък убедете от другите партии, включително те от ГЕРБ, избират ги от региона. Знам, че ги избират от региона. Знам, че съм мнозинство, ние сме техни партньори в управлението, но това не е разписано като коалиционно споразумение. И надали сега ще би могло да направим нещо, но би могло да се направи като се... Точно това ми е идеята и мисълта, защото наскоро имаше при господин Валери Симеонов един мой съгражданин от Видин, който е представител на... даже е председател на клъстър Автомотив България. Това са всички 9 предприятия индустриални, които произвеждат автомобилни части за автомобилостроителните заводи в Европа. Имал е среща с него, на която най-вероятно съвсем скоро ще идват представители от немски автомобилни концерни, които имат намерение да инвестират в България и по-точно в Видинско. А работна ръка откъде? Работна ръка, точно това казваме за промените, които в училищата, средните училища, да се изграждат професионални кадри, защото вече е невъзможно да се намерят 10 човека заварчици, 10 човека средни специалисти, водопроводчици, средни техници, стругари, други такива инструменталчици. А нито една промишленост и нито едно предприятие не може да функционира без такива средни специалисти. Без средни специалисти и без, така, и без инженери, както... Това с опита за... Социални въвежда... антрополози, културолози и не знам какви си лози, няма да стане. Да, работа, или пък това... политолози, да. И други... Под път и над път. Точно така. Добре, звънят ни зрителите, нека да включим още мъничко. Ще помоля втория гост, надявам се, че е пристигнал вече, да ще отнема няколко минутки от неговото време, но има зрителски интерес голям. Добър вечер.
Добър вечер, господин Иванов. Кажете... Добър вечер на господин Живко. Да. Саш Никола, съм обратно. Здравейте, господин Никола. Слушаме. Слушаме. Мисля, че точно оцелих човека, който е в системата на транспорта. Ами, не в системата на транспорта, но заместник председател на комисията по транспорт на Народното събрание, това е малко по-различно, но да, занимава се точно с тази проблематика. Казвайте. За това, което казва за и намерението на инвестиции, за да инвестират немски, австрийски фирми или там автомобилопроизводителите. Внимавайте, уважаеми господин депутат, в България всичките до момента са свързани с ДПС. Защото те бяха в Турция, ги излезха в България, защото Турция не е членка на Европейския съюз. И те са, до момента са командват и на Ауди, и на Фолксваген, те са командват от ДПС. Внимавайте много. Второ, ако си спомните господин Иванов, аз зададах въпроса на господин Ангелов преди два дни ли беше за фалшивите транспортни фирми, които са хиляди тук в Западна Европа. Франция, Белгия, Холандия. Може ли господин Живков да ми обещае, че ще го зададе този въпрос на господин Ангел Попов, замминистъра на транспорта? Защо раздават на килограм евролицензи за международна транспортна дейност на товарни автомобили македонски фирми, какви ли не, украински, молдовски, без да има сключени трудови договори на шофьорите, български трудови договори, които пълнят държавната хазна с камной, с осигуровки и здравната каса. Добре, благодаря ви. Сега ще попитам господин Живков. Това е възможно, между другото. Много от тези фирми да са свързани с ДПС, но пък аз си мисля нещо друго. Ако такива фирми производители напускат по една или друга причина Турция, първо, че не е член на Европейския съюз и второ, там нещата нещо много загрубяха. Идват да работят в България, плащат добри заплати и така нататък и са свързани с големите германски и френски автомобилопроизводители. Нищо по-хубаво от това. Що па само турците и ДПС да? Аз не знам доколко осведомен господина, който се обади, но съм далеч от мисълта, че шефовете и собствениците на концерните Мерцедес, МАН са свързани с ДПС. Може би с заводите, които са били поделения на техни представители в Турция, би могло да има някаква връзка, но с концерните майки. Де, концерните майки надали, да. Така че аз ще задам въпроса на господин Попов. Това нищо не ми струва. Не ми пречи за лицензите. Обаче аз трябва да имам като фактология някакви данни. И първо ще искам да видим дали е във възможността на нашето Министерство на транспорта да й дава такива лицензи, дали са български лицензите. Това трябва да се изясни категорично, за да не хвърляме... Нашия зрител твърди, че са български. Аз даже ще му предложа... Твърденията ги приемам само когато са приложени с документи. Той слуша. Господин Никол, що не изпратите до Народното събрание в писмен вид? Пишете само до Росен Живков... Иванов, народен представител, той ще дойде по официален път при мен. Или пък вижте в интернет как можете да го изпратите като писмо, електронно писмо до парламентарната група на Обединение Патриоти. Аз в момента не мога да ви кажа постата. Така че, когато има наистина доказателствен материал, с някакви по-конкретни примери, за да... Да не посяваме съмнения. Така, разбрах ви. Разбрах, трябва да можете да зададете конкретно въпроса. А не един човек каза, че да. Разбрах ви напълно. Хайде още един зрител. Добър вечер. Ало. Здравейте. Кажете откъде се обаждате, как се казват. Слушаме. Искам да се обърна към господин депутата и да го попитам. Защо се получи така, че когато беше предизборната кампания, гнева беше насочен срещу ГЕРБ. И аз ви казвам честно, че направо съм толкова разочарована, защото аз ако исках да... Добре, тази мантра я знаем. Задавайте въпроса. ГЕРБ. Задавайте. А другото, което е, вие станахте по-голями защитници, отколкото... Прекъсвам ги вече. Такива тази мантра я знаем. Отговора ви е даван стократно. Ако
не бяхте гласували за тези, за които гласувахте, а именно за БСП. Защото за тях сте гласували. Ако тези, които се обаждат и казват, бе, вие обещавахте 300 лева, ама нас сега успяхте тая година само 200. Само 23% увеличение. Ако тези 800 и кусор хиляди, които щяха да получат тези пари, бяха гласували за Обединените патриоти, заедно с, а не само 100 хиляди от тях, от 320 хиляди глас, само 100 хиляди са на пенсионери. Ако още 700 хиляди гласа имаха, т.е. милиони нещо, гласове Обединените патриоти, сега те щяха да са водещата политическа сила в България. Той въпрос нямаше да го задават. И щяха да могат да преговарят за управление и с ГЕРБ, и с БСП, и да се прокарват те програмата на Обединените патриоти. Вие извинявайте, които звъните и сега се правите на обидене. Гласувахте за други и сега задавате въпрос. Ми питайте Корнелия Нинова, що не си изпълнява програмата, бе? Що не изпълнява? Ще кажете, защото е в опозиция. Ми... Така гласува народа. Съжалявам, че вместо вас отговориха, но наистина такива въпроси ме дразнат, заради... понеже го задават и ние същи хора, и аз то хора, които не са гласували за Обединените патриоти. Аз бих могъл и винаги се... им отговарям образно. Ако вие сте управител на ресторант и не присъствате там, сте дали на готвача и на персонала да работи и вие пълните хладилника, те зареждат масите, а вие не получавате средства, като не сте в кухнята, бихте ли се съгласили да го направите? Така че е по-добре да си партньор в управлението, за да знаеш какво става, да си информиран и да прокарваш и своите виждания за управлението, отколкото отстрани като опозиция. Аз съжалявам, а вие какво сте виновни, че БСП се провалиха, не можаха да вземат достатъчно гласове, за да преговаряте и с тях? Разбира се. Просто нямаше друг вариант да се състави правителство. Кой искате? Политическа криза, икономическа криза и наесен пак нови избори, защото щяха да докарат друг резултат. Щеш да влезе доста, това ще да е другия резултат. И може би някои от те наречените там новоизлюпени дабълчета и не знам какви са с парите по на Сорос. Е, това ще да стане. Последен зрител, наистина последен, и да освобождаваме господин Росен Живков, защото го задържаме вече 9 минути повече, отколкото трябва. Вие сте... И ощетяваме другия гост. Да. Добър вечер, Ваня Минчев от Бела Рада, Видинско. Слушаме ви, господин Минчев. По двата въпроса съвсем кратко в края на предаването, тъй като го просрочихте. Първо, по конституция България е етнонационална държава. Точно така. Едно, няма етноси. Точка по въпроса. Етнически въпроса, групи има, но няма национални малцинства. Прав сте. Така е. Няма, да, няма да спорим. И второ, господин Живков, въпрос, който няма да говорите сега, отговорете някъде някога. Автогара Алексиев, на какво място е построена? Че е това място? Общинско. За мен някога това беше спирка за Бяла Рада, това беше шосе. Ясно, благодаря ви на въпроса. Мястото, господине, е общинско, отдадено под найем на фирма Алексиев с цел да има градска автогара. Това е отговора. Кратък отговор на въпроса. Не сте го отдал лично вие, предполагам. Иначе сте прав. Няма национални мощенства. Има. Предишната автогара беше продадена. И не може областен град без автогара. Продадена беше? Продадена, да. На две частни лица. Браво, бе. Ама вие сте шампиони. Да, добре. Много благодаря за участието в това предаване. Мой гост беше Росен Живков, народен представител от Националния фронт за спасение на България, парламентарната група Обединени патриоти. Знам, че звънят телефоните още, но задържаме го вече 11-та минута повече от предвиденото време. Да му благодаря за участието. Кратко прекъсване. Продължаваме с вторият гост, архитект Миломир Богданов. Ще си говорим за Доналд Тръмп и за Триморието, но ще си говорим и за възстановяването на войнишкия мемориал в София.